Водата от чешмата е минерална, хладка и много вкусна. Договаряй, чмята! Къщичката на Баба Яга. Колко интересна дупка. Е, това вече е друго. Звучи много фалшиво. Може би. Идеално звучи. Може би е стъп. На къде да завъртим? Наляво ли надясно? Наляво. Ето, има и път надясно. Дупката снима ли е? Да. Трябва да шептим. Па какво? Парички. Чай за кашлица. За това парички. Ой. Парички, така му казва втората. Добре. Много пари тук има. Много пари. Планините от двете страни, средата сега. Снежанка и Сенте Джуджета. И това трябва да е тяхната къщичка, виж? Thank you.
Благодаря ви. Когато приятел у нас, и когато другари, и тръгнеш ти от нашия град, другари, и тръгнеш ти от България. Nega tarde vida.